В студиото и пред вас вече е доктор Станислав Бачев, политолог. Добър ден. Добре дошли, доктор Бачев. Радвам се да ви видя в нашето предаване. С вас сме правили много интересни анализи и коментари за състоянието на света, на българската политическа история през изминалата година. Но аз искам да ви помоля сега в края на 2022 година да определите каква беше тя от така ваша гледна точка. Да, първо добър ден на вас и на зрителите. Добър ден. Правилно започваме, като искаме от миналото да трасираме пътя към бъдещето. Тъй като винаги стъпваме на някакви основи. И без да преувеличаваме, можем да кажем, че тази изминаваща вече година е преломна в международните отношения и в структурата и архитектурата на световния ред. Ние видяхме как няколко години последователни завършиха с един голям взрив, който се случи в началото на тази година. Тоест, като започнем още от 2019-та, когато видяхме Венецуела, опитите там за преврат, след това видяхме други събития в поредица, след това видяхме коронавируса, опита за всяване на масов страх в обществата, информационен страх. Той този страх продължава още. Продължава, но вече една голяма част от хората разбраха каква е идеята на този процес, който е съзнателен, да вкараш едно общество или една цяла среда от общества в информационен и житейски страх. И след това видяхме кулминацията в събитията, които се случиха след 24 февруари тази година, когато започна специалната военна операция на Русия в Украина. Някой като че ли, извинявайте, имаше така интерес ние да се страхуваме през цялата тази година. Страха означава контрол. Да. А когато надмогнем страха, означава да надмогнем чуждия контрол и да поемем нещата в своя ръце. А това е най-важното послание и за нас, и като държава през новата година, която предстои, тя ще бъде по-тежка. И ще бъде по-тежка на база на международните отношения, които като процеси ще ескалират. Не до кога? Поне в близките няколко години този процес ще продължи. Докато се оформи вече окончателно новата архитектура на сигурност в света. Но това няма да е безболезнен процес. Тепърва започва ескалацията, поне според мен. Вие бяхте казали по едно интервю, че санкциите и така всяването на страх са предпоставка за нови стълкновения, нови противоречия. Да, целта беше... Мисля, че тук в това студио го казахте. Да, да. Точно и в началото на тази година, когато коментирахме процесите, ние видяхме как този процес да накараш един цял свят да работи за една държава се оказа неуспешен, провален експеримент. Да. Еднополюсният свят по същество рухна. Както и да оговорим, това е факт, който е необратим. Но е по-важно какво следва и как беше достигнато до тази точка на пречупване на стария ред и вече хаоса, който наблюдаваме в момента и раждането на новата система, която предстои да се осъществи, система от договори, която да легитимира, че света е променен. Ние видяхме, че елемента на санкциите, този инструмент или бухалка, тя не работи, а повече наранява този, който ги налага, отколкото този, който е санкциониран в случая с Русия. Аз си мисля нещо друго, че понеже заговорихме за страх, от кого трябва да се страхуваме повече? От Русия, от Съединените щати, от Европейския съюз? Като българи ли? Да. Ние като държава трябва да гледаме всички равни в очите, без да се страхуваме от никого. Но решенията, които в момента взимаме, са не по-скоро емоционални, но са едновременно на база страх и зависимости. И затова изпълняваме съвсем безропотно всичко, което ни се казва. Да. Така че от наша гледна точка просто трябва да гледаме с високо вдигната глава в очите и да казваме това, което имаме като интерес. Проблема е, че ние... нашите интереси, оттам ще дойде и сигурността ни. Но и по този начин ще участваме на по сравнително по-равни начала в наддаването и в преговорите. А ние в момента нямаме искания. А виждаме, че света вече е друг. Добре, как ще се развият? Според вас, ние сме обсъждали този въпрос, но вече в края на годината да чуя вашето мнение за това как отношенията ни с Русия могат да продължат бъдеще.
Те са в една много ниска точка, благодарение на нашата политическа класа. И класа ние не можем да я наречем, а прослойка, която е прослойка на случайници и неадекватни хора, които не са компетентни да следват именно това, за което сме говорили много пъти с вас. Но е хубаво да навлезем в конкретика. Вие питате, нали, как ще се развият нещата. Аз казвам към ескалация. Да. Въпрос е да дадем аргументиран отговор, тъй като едно е да говорим емоционално или необективно. Аз съм привърженик на обективното говорене, подкрепено с факти и с аргументация. Ние видяхме, че конфликта в Украина, когато започна, преди европейският и западният отговор на колективния Запад беше от началото с... Въпреки, че Украина беше в години наред напомпвана като мускули, като оръжие, като инфраструктура, тя по същество беше внедрена изцяло в структурите на НАТО, като дееспособност, като логистика, като всичко. Да. Тоест, това е правено с цел да се ограничи, да се следва линията за възпиране на Руската федерация като влияние. Тоест, тук се сблъсква модела на щатите, на глобалистския модел и от другата страна това, което и Путин каза в неговото обращение от февруари тази година. Лошото е, че много малко хора вникват в дълбочина на това, което той казва. Той върна Русия като исторически параметри в имперската епоха. Тоест, това ни дава основание да мислим, че и бъдещите договори, които предстоят след противопоставянето, ще са на база на имперското начало още от 19 век, от Първата световна война и така нататък в историята. Но Украина беше създадена с тази цел като агресия спрямо останалите заобикалящи интереси на държавите. Тоест Европа започна от каски, бронежилетки, след това мина през стрелково оръжие като снабдяване, след това премина към самолети и сега беше оповестено преди два дена, че вече ще снабдят с една батарея Patriot, която ще бъде разположена в Украина. Тоест това са около между 7 и 8 пускови устройства на Patriot системата. Преди един месец, като си говорихме с вас, аз ви казах, че предстои разполагане на още системи Patriot в Полша. Това няма да остане без отговор. Затова Зеленски вчера беше така на особена почет в Съединените Американски. На почет ли? Именно тук се крие не тайната, но в дявола се крие в детайлите, така да го кажем. Въпросът е как той беше буквално транспортиран до щатите. Обикновено държавен глава, когато пътува на официална визита, той пътува с официален правителствен самолет, делегация и така нататък. А президента Зеленски беше транспортиран от военната база Рамштайн с военен самолет на щатите до военната база Андрюс и после в Белия дом. Тоест, ние трябва да сме наясно, че той не отива там като победител, той отива там като човек, който изпълнява задачи и който не си върши работа, както трябва, вече е проблем. Байден му каза, ще ви дадем всичко, от което се нуждаете. Именно. Трябва да бъде ясно, че ще се наливат пари в Украина, ще бъде напомпвана буквално, както се казва и е модерно в последно време, до последния украинец, което е жалко, тъй като Украина стана жертва на западния свят, на колективния запад, така наречен. И това е жалко, тъй като вече трябва да можем да го казваме съвсем директно и извън медийното затъмнение, но де-факто в момента погледа в бъдещето ни показва, че държава Украина като субект, на практика казвам, няма. Няма такъв субект, който да е със свободна воля, суверенна. Това е държава, която по същество не изпълнява функциите на държава, тъй като тя се крепи единствено на финансовите инжекции на външния свят. Но пред Конгреса той каза, ние никога няма да се предадем. Това какво означава? Кои са ние? Трябва да се прави разграничение между народа на Украина. Дали, а той представлява ли този народ в крайна сметка? Като го изпраща на заколение. Господин Бачев. Този президент беше назначен и как беше избран? Нека да се върнем и на там, но въпросът е, че това няма да спре. Ескалацията предстои, а Украина е просто последното парче от доминото, поне в тази част на света. Ще ви насоча вниманието, че в момента има военни учения, които са съвместни между Руската федерация и Китай до Тайван. Да. Тези военни учения ще продължат до 27-28 декември, което означава, че ние трябва да гледаме и на там, когато
разглеждаме световния ред и неговото формиране. Ние трябва да знаем, че в този пъзел, а този пъзел е на няколко нива, там има място и то значително място Иран, Турция, отношенията на Русия с Иран, Русия с Турция, нейната роля, как Иран и Турция са балансьори в един и същ пъзел, но в случая те са част от руската стратегия, която съвпада като иранска и руска стратегия, те не случайно през последната една година официализираха тези отношения, които бяха подготвени като години на добро израстване на доверието и задълбочаване. Лошото е, че ние тук нямаме подобни отношения с другите държави. Аз съм го повтарял и много пъти, но вече трябва да се говори директно. Това е проблема, че един от проблемите, ние нямаме държавна политика спрямо нито една държава. Вече минавам на малко от гледна точка на България, тъй като ние ще функционираме през тази година, която идва в този бушуващ свят, в този безпорядък, който ще оформи след това ред. Но ние първо трябва да минем оттам. Вие имахте една книга «Параметри на постамериканския световен ред». Да. Кога ще започне? Той вече започна. Така ли? Той вече започна. Просто човек трябва да е наивен, ако смята, че новият световен ред ще бъде без участието на Америка. Но не ви се струва, че така има голямо желание от някои страни този ред да остане за по-дълго? Не, той вече го няма. Няма как нещо да остане след като то се е провалило и го няма. И фактите са налице. В стария американския световен ред има една държава хегемон, която определя реда в целия свят. В момента всеки вижда това, вече всеки. Дори невъоръжено око вижда, че този свят функционира вече с няколко полюса. Това е популярна теза като цяло, многополюсния свят. Но за мен постамериканския световен ред е не просто политическо съществуване на света, а много по-важно вече и обществено, духовно, което тепърва ще се изгражда. И то ще се изгражда около една основа на държави и мирогледи, които ще функционират, искат или не искат, в диалог, но след като се премине това напрежение, което има между тях, докато се вдигнат залозите, представете си го като една крива, която тръгва отдолу, покачва се нагоре като напрежение, като ескалация, като конфликти, като играта на покер. Влагаме залози, като играта на шах, където се гледа няколко хода напред. Напоследък се по-често като стигнем до върха, след това вече ще се разбере кой докъде му стиска, и оттам и отговора за Украина, кой докъде ще си вземе и докъде ще се разберат. Добре, напоследък непрекъснато се коментира, че така вече навлизаме в един нов световен ред. Има ли според вас... Всички индикации на икономическо ниво, и на политическо, и на обществено. Просто въпросът е, че ние тук попадаме в все още едно пространство, което много трудно ще бъде допуснато да се пропука. Като информационно влияние, като обществено влияние, като политика, но в световен мащаб. Аз не случайно споменах и Иран, не случайно споменах и Турция, не случайно споменавам за взаимовръзките между както от една страна Русия, Иран, Китай, Турция, Индия, но от друга страна между щатите, между Турция, между колективния Запад, който се видя, че по същество умее да функционира и да живее своя охолен живот чрез руската енергия и чрез ефтината китайска работна ръка. Но когато ти сринеш тази връзка, този мост, се оказва, че ти нямаш нищо. Ти имаш охолен живот без покритие. Ти имаш една икономика, която е била като надут балон, който се пука, когато няма кой да го захранва с топъл въздух. Метафорично казано, но въпреки това е реалност, която е необратима. Виждаме, че тези взаимовръзки, когато се скъсат, на преден план излиза реалността, че няма как една икономика да функционира без да има отговаряне и баланс между производство и паричен поток, между финанси и реално производство. И затова говорим за производствена инфлация, която се отразява на нас. Има няколко актуални въпроса, които искам да ви задам, да не ги забравя, защото струва ми се, че те са много важни. Първият е Шенген. Така. Първо се политизира много няма как този да не се политизира. Да. Това е политически въпрос, но по същество какво е... Въпросът ми е какво показа този казус? Показа много неща. От една страна показа истинското отношение на Европа
на тази част на Европа към България. Първо, то е незаслужено. Второ, ние нямаме никакво основание да се чувстваме длъжни пред когото и да е, особено с тези настоящи скандали, които получиха гласност те първа в Европейския съюз и в Европейския парламент. Знаете случаите с Катаргейт, с бившите и настоящи европейски политици, много които... Много пари, господин Бачев. Да, много, много пари на куп. Оказва се, че ние тук въобще сме като корупционен рай в сравнение с Европа. Ние, така че да се за говори за това ми... нещо... Така, дребни суми направо. По-скоро ние имаме какво да ги научим тях. Не те нас. А пък от икономическа гледна точка е хубаво да се каже нещо, което не се споменава много. Например и за Нидерландия. Да, хубаво нейният премиер се извини за участието на Нидерландия в робството, колониалното робство от преди няколко века. Но едно извинение връща ли артефактите? Връща ли парите, които са заграбени? Никой не иска да връща. Там има и нещо друго. Те имат така много далечен така исторически спомен, Балдуин Фландърски. Нашата история помни. Да. Ние просто сме забравили книгите, които сме писали. Те сега ги четат тези хора. Просто ние сме забравили откъде сме тръгнали. Но ще си припомним. Но и да ви кажа един пример за икономическия аспект относно Шенген. Това никой почти не го говори, но има едно пристанище в Ротердам, което е едно от най-големите. Като хъб или разпределителен център на икономиката. Е Солун. Именно. Солун, Пирея, които са китайски, между другото, с китайски инвестиции. Ако България бъде пусната в това пространство... Те как ще се лишат от тези пари, които влизат в тяхното пристанище и оттам тръгват? По същество, ние се връщаме в онзи исторически център, около който се оформя Византия, ако забелязвате. Говоря вече исторически, източната Римска империя, която получава в последствие от историците наименуването Византия. Ние заемаме в момента това централно място, което винаги сме заемали. Остава да си намерим начина, по който да направим така, че да печелим от тази работа. Тъй като в основата на всичко трябва да стои нашия държавен национален интерес и мисълта към нашите деца. Лошото е, че и нашите политици живеят така, все едно техните деца няма да живеят тук в България. Това е проблема. Че техните деца все едно няма да отглеждат свои деца. Няма те така си мислят, че няма да живеят в България. Вероятно, защото техните деца са уредени някъде в чужбина. Но поведението спрямо народа показва, че те не мислят за бъдещето. А бъдещето са нашите деца, в крайна сметка. И в крайна сметка не е важно, цитирам ви тук онзи китайски лидер, не е важно каква ще бъде котката, черна или бяла, дали ще лови мишки. Да. И на тази основа, когато ние контактуваме с американци, с руснаци, с китайци, ние трябва да гледаме право в очите и да казваме какво искаме. А ние имаме какво да искаме, защото сме дали много. И те първо имаме какво да даваме. Не знам защо макар, не ги гледаме така право в очите, но... Защото са наведени, защото са послушни, защото са зависими. Те са все епитети, които пък показват действия. Действия чрез епитет. Но... Ама тук, на нашето място, където ние живеем, има сблъсък как да се изразя и дали това е вярно, вие ще ми кажете, на няколко империи през вековете. Да, на поне три. От една страна западния свят, Австрийската империя, Франция, Англия, Руската империя отпреди, която и в момента чрез, пак връщам изказването на Путин от февруари, че Русия започва да изпълнява своята външно-политическа програма от имперския период. Не от съветския, който не е забравен. Помни се, но се връща към имперския период, т.е. реал политик. Което... От друга страна е Турция, Република Турция, но вече можем спокойно да говорим за, цитирам ви тук, стратегическата дълбочина на Ахмед Давутоглу, където той пише, между другото, книгата е написана преди 21 години. И ако се прочете в момента този дебел том, може да се види, че и до ден днешен те следват това, което той пише. А той пише, че това говорим за века турския на елит не е забравил къде беше решена съдбата на Османската империя. Именно в България и на Балканите. Да. И затова, ако погледнете и към Косово, те също гледат там. И в точно тази стратегическа дълбочина на Турция, Ахмед Давутоглу пише, че Косово и България са равносилни като значение за Република Турция, колкото Кавказ. А ако погледнете към Кавказ, там е Азербайджан. Да. Тоест идеята един народ в две държави и така нататък. Но ние трябва да проектираме именно тези обективни факти, чисто политическото отношение. Да не забравяме, че
и наши политици доста често гостуват на Реджеп Ердоган в Турция. Е, скоро беше голяма даже делегация. Скоро, даже и ние официални лица. И президента да беше там, да. Една делегация, която беше и в Фенер. Говоря за така наречения Вселенски партнерах, който пък е зависим от щатите. Това не трябва да се крие. То се, нали, доказано е във времето, като последователност на различни действия и процеси. Но именно в този голям пъзел, който е на няколко нива, се намира България с нейната роля. И ако ние успяваме да осъзнаем, но това осъзнаване се отглежда, то не се случва от един път, за него трябва обясняване и за него трябва не само прочетени книги, но и преживяване на този живот, който е долу. Не само в върха на властта, в триъгълника тук в София, а по градовете. Ние спряхме да говорим за... Скоро не съм чувал, поне аз, за интеграцията на Западните Балкани. Това беше една тема, която... България вече не говори за тази тема, но иначе интеграцията на Западните Балкани вече може да се бъде директно казано. Балканите бяха разбутани. И вижте какво става. Косово официално подаде така наречената държава Косово, която е нелегитимна. Косово подаде официална заявка за членство в Европейския съюз. Един-два дена по-късно след заявката, официалният представител на Испания в Европейския парламент каза, че това е, няма как да бъде прието, тъй като Испания не признава Косово за държава. Испания не е единствената, има още поне 4 или 5 държави, които не признават Косово, тъй като самите те биха страдали от подобно признаване, тъй като Косово, елемента Косово и Западните Балкани са уредени с резолюция 1244 на Съвета на сигурност. След малко ще излъчим реклами, след тях ще продължим, но само искам да ви попитам нещо, което е много важно и което се коментира много дълго време. Беше подписан договор за доставка на ядрено гориво, диверсифицирано вече, от април следващата година. Думата за диверсификация може да бъде обяснена най-лесно. Може да ни е много лошо, стига да не е руско. Тоест, ние предпочитаме да плащаме много и то за нещо, което е стратегически обект на държавата, е вече единствения последен стълб, който е останал на тази държава в енергийната сфера и ние сме готови да поемем подобен риск. С гориво, с което не се знае как ще работи. И да не забравяме, че преди около 2 седмици... Вече е подписан този договор и от април месец ще започнем да го получаваме. Въпросът е, ако уважаемите зрители могат да проследят зависимостта на събитията като последователност, и могат да си отговорят на въпроса, има ли значение дали правителството в България ще бъде редовно или служебно, след като резултатите и при двете са едни и същи. Сега е време за реклами, след което ще продължим с доктор Станислав Бачев.